И здравейте на всички, аз съм до Шейпи, това е следващия епизод в Бъда Пипи, тук до мен е Измага Пипи. Да. Не бачи ли якото, Бъда Пипи, Измага Пипи и така. И да, това е теша пака на нашия клан, DFP Crew. Теша пака са няма удаме, тъй като има обща за апдейт, за да се правят апдейти и може би, казвам може би, ще остане прави, тъй че... Много... Може да направим нещо и аз качвам на PvP. То преди малко имаше хора, ама сама няма. Че ето ма няма хора. Има пие, PvP има. Някакъв ста. Сърбам. И на мен малко ми лаги, пак ушла PvP за глиба. О, това сме... Аз бия някакъв е тука. Дай, мага, ето се го поезнал, давай бързо. Мой поето поезнал съм го. Дропнах ми го, май. Да, дропнах ми го. Взех фул каска. Взех ли всички други рачи? Не, аз нямам. Аф, си беге, брат, стига. Да, ма имам фул каска и сега, ако загубеш рейдж куитна. Някой не виска, ма би тука с меч. Поне меч не е, брат, ма. О, фак. Гато ти лагнем нещо там. Кой лагне аз. Ех е, то пак нозия ми има фърли човек, имам нозия до още 2 минути. Аз ще помня да се смъкна, да ти кажа че ясно, защото имам. Че е само да се оставя фул каска, имам пред. Чиже, готово имам, оставя си фул каска след това. Къде си, жив ли се още? Аз би да взимам хилд хизон. Би сега ще взима поезънки. Ще взима солниски. С поезънка. Къде си? Псу и беге, го виждам, а че къде си? Ела бим псу и беге. А, чай. Покаш. Хубаво аз. Какви плотиници? Каски ли? Че как ти го фиксал с плотиница? Нямаш дъма. Ех. Защото тях направих прот тройка и с прот тройката си направих още прот тройка и изнана фук. Брат, то обстои беге май, има такова. Има, мисля, че някакъв флог, дето има някакъв ефект, че ама не знам и аз. Следва ще съм да ти с тия работи тук. Всеки ден нови работи. Суи беге трябва да бим. Кой да го би тоя гей? Сега това седито с бравата, брат, че ми пусне скоро спитъра и се чудя къде да ходя. И аз ги видях, но не ги взех, мисля, че на някой. Ма аз съм шут. Fuck you! Братле, това с фу брата и е виска, да не мога го инспектня, а да разни те яко. Това направи ми дига, ми дига копач. Колко си скат, левел ли че скат много?
zi să zine jos să tot că de gata e. Să mă hagi să o tică. Fuci mulos să te fuc că da ni să cipiu. Vezi, le mă, da vezi ce risc. Bra, tu așa cipi casa, stai cam așa, cam chest. Tu așa mai mult, mai mult și mai mult pe casa. А, ето го това, кое е било. The Jesus, някакъв си Jesus, Jesus, Jesus. Умях. За малко. Умях. Хух, все пак имам втрова фулка си още, да? Хух, хора, ще ползвам, после някакъв това вече. И така, ето ние. Върнахме се. Така. Пим пак и скачаме. Чай да вземе една поизнък, защото поизнъка да ви кажа честно хора е по-добре поизнък, защото поизнък сигурно като пенети му пенети повече димич. Пък слънъкста ни прави нещо, което е някакво голямо да кажем. Та, да, и на В, С, Д, 5 и така, то чага, то има поизнък и кя, е това, мисля, че е той. Не. Джейк ДП. Даля. Еми аз подарах. Боби Турбото 2 се казва факшена. Ах, ти си чуваш какво е този скочил. Да бе, знам, ти не знаеш. Суина с Фатум геймаха на рейда. Ма някаква е виска, бай да има. Ах, пи да ви. Чото май няма никой тук на FPS вече. Аз няма казвам, че снимам, защото така че снимам много колегата. Лапи FPS, ама лапи FPS бързота. Тук както винаги е било така да го има. Теле лапи VP, аз FPS. Така. Хули, някой скочи ли че изобщо? Ех, е, че си му с фул брат за някаква. Чай мога да е поето. Един е ще е Адерал сигурно. Да, като гледам. Или ще е Носус. Оп. Да, почва я. Ега ли е тук, тя си даже виждам. А, тя му гляда и тук. Не, не, не е та, не е та. Ма и тук има една змия. А, някаква друга змия иска си, айде ми ти избяга. Тя да видим дали скачат тя. Суи, бегай, скача ли? Тус ли вече? А, между другото хора в момента Warpaint го няма, защото лагва там, не знам. By the way, днеска човек 8 минути снимаме и от тия 8 минути, 2 минути са умни да са пипи човек. Ми хубаво, аз знаеш какво ще направя, значи хора, викам се, аз се върна след малко, защото няма смисъл сега да зрите да гледаш какво такова. Чакаме просто. А, окей, е. Тъмно мисля да пушвам клипа, смисъл да кажа, че ще после се върнем. Давай, бой. Еми, значи колко сме с нас. Давай, бой. Я бери сам да го поезна. Я го си да дой към мене. Не, не може да го поезна да има. Бой, бой. Окей, ще си добре. Топ съм айска у сплитър. Ме май го пусна. Да, пусна го. Ха. Къде си? Аз тук съм уръв. Пат. Хубава е бие го. О, майко ще ме потопни за малко тук. Това човек се пусна някакви тук, някакви критика или митика ли ми пуска. Ай по-бързо, че ме пръсна това. Към мен. Как ми лаги иначе? О, лапа лега, лапа лега. Да го лапа, аз имам. Лапа. Да го лапа къцка. Топ. Ооо, първо бок ме го дадим. Хо.
Ма той на мен писа всички такова, всички магийки там. И сега ти си праща чака с него до теба. Ще ухитна с лъка. Айде, заблекана го. Е, бати курвато. Той е скъпан педерас. А, аз трябва да атакувам, да фиксна, ама той е някакъв скочи. Не знам, той постоя, ако не е тим, значи само е то. Мика. Е така, да имам малко тим, ха. Капан ти и виски, който би. Сори, хора. Де я знам, човек. Еф, топката пишеше. Най-много са VX и Skyward. А! Топ, като пишеш F топ, са ни тия са VXS са ни трус. На първо място. На 8 място също са ни трус. На 16 място също са ни трус. На 17 пак са ни трус и на 20 пак са ни трус. Еми. Ми не знам, веднъж бяха ми трусали с Алекс, ама нищо не направихме. Търсахме, търсахме и нищо не намерихме. Нали си казах, човек, търсахме и не можа да намерим на лепот. Така ме. Сега. Това не трябва да го снимам. Лах, пи, пи. Сега ми това не знае звънят, ама да се звънят колко искат. Не ди е пула. Иди е фара. И аз така викам. Давай, то... Ама давай, ама че виж моят клип как ми пускат брат, такой не мога стане много малко с сега. Оф, аз съм 40 кака брат, кога правя. Така, хора, тук съм. Само гледаш къде нагоре и цита аз мишто. Мой ли мене? О, да. Идвам. Тока е ние, чим са би. Е, супер, ко? Само е тоя гънище са ни ни. Гистър. Край дух на го. Взех фулка. А не ти удобно. А не аз удобно, да. Взех фулка без такота, без бутуши. Голяма партия или голям тим. Някакъв доса ми. Е, да така, ама не сме се добри на пипи кво. Е, още. Как ще не дърваш? Бе, знам, че си водокопене. Така. Някой да пие, пие. А?
15 минути стана клипа. Ми хубаво хора, ай сега аз още малко ще продължа и ще правя клипа, защото 20 минути почти стана. Пак аз взех каската тогава, аз тогава взех каската, сега в момента съм с нея. Рек, абсолютно всичко и мета даде. Джи джи. И хора това ще храня, когато е така, обикам да си има линия към канала на Решей, когато е така. Така, аз още не е, ха. Някакъв там. Е, това е ясно. Да. Ми хубаво хора, май аз спирам клипа, защото няма хора много за PvP. Случайно ако има някой сега, ако някой случайно скочи, аз ще ползирам само. И ако случайно някой скочи ще продължа, защото може да стане нещо интересно. Иначе като цялото това ще е за клипа. И ако има евентуално има нещо се върнем, ако не се върна с аутото. И така, ами до секунда за вас. И така хора, ми това ще е епизода, кога, няма повече, защото просто няма хора за PvP, има малко хора PvP, има много хора са това. Гледайте какво става. И така, ми хубаво, това беше епизода в БДР. 17-18 минутен клип, надявам се ви харесал, тук ми беше Mario PvP. Хай, Луис. И кохай, бе, трябва да кажеш чао, Вич. И Марио. И така, ай чао. Имам този мой акаунт. Ай чао.